По-остално че момичета, днес играем CS06 Zombie Escape. Ветеран, мен са Big Gaming BG България и там да имам някакъв се беше. Линкове към тяхните канали ще има в клипчето. Те не знам дали си има сега. Така да имам снима, може да го гледате и в клипче и... Да. Моят ранг е добър скачач. Нюс. Не бе! Добре, почуя, взимаме килче. Браво на хора, браво! Така. Къде си? Я в началото. Я в началото. Ето му. Една шапка така черна. Да. Така почваме, надявам се да не ви лагва клипчето. Той не би трябвало да лагва, нищо трябва да е перфектно. Така. Добре, добре. Кое си берете? Всички цъкат артикъл. Така. Така, дига се ранг, тук сървърчето, IP за сървъра ще има. За кое ще трябва да си опа? Кое е това? Бахоп. Така. Охо, хората ще да полетят тук. Тук не е препоръчително да бахопите. И аз ще го прескоча. Човек, че го ще си мене. Само аз не се боя. Стирам си на мапа. Отиваме на Арктика. Не е верно, 5 минути Арктика не ми се рая. Сега като свърши, цъкате едно за 5 минути мапа да я бъде. Аз значи качвам баклипа едновременно. Така хора. Тук много бързо ще поставят работи. Така, ще не мапа. Аз си клипове да я харесват. Добре. Да. И сега почваме. Да. Така. Казвай, не мога да похъпвам.
Ah, Santa hat. Diğer hat. Едва. Аз съм с 38. Луд ми... Луд мутичка. Така този луд мутичка. Нищо е така. Не се прави по-добър. За случай. Капче. Така, това трябва да го вземем на поход, иначе нищо няма да стане. Просто по-на бъркотия. Така, малко ще 25 минути, още към колко? Да стане и 17, ще спирам клипа. Аз се връщало ли бе? Къде си бил? Така, клипа го очаквайте вечерта. И аз така. То... Така. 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 Хора, това мислиш. Няма да е малко накаден. Хора. Да. Не бе, Та хора, това е... Къде знам? Та хора, виждате? И къде си? Къде е? О! Това! Мимо с ангелски крилца. Аз се използвам си... И няма ангелски крила. Аз съм с плейбол шишките. Оставим секси. Като чуе, ще опитаме да го минем отново. И ще ударим стената и сега ще запалим цяло лице. Как го спусна това, бе? Ей! Тук. Колко пари имаш ти? Да. Така хора, извинявам се. Но съм малко болен. И така. Хап.
Така. What the fuck? Капче. Още 2 минути. Така виждате, ако... Така. Той каже нещо сега. Когато играете в този сервер, не си хвърляте гранатите от краката и не сте от АФК, защото така се убивате, а това не е много добре в този сервер. Как могат да го направят това? Обяснявам тук на хората да не правят елпости. Така съм да играем с въжета. Така стеичката виртуално. Така да, ако не можете да похлопате, си купувайте там ставате випове или SMS мини. Няма смисъл просто според мен. Бъхъп сервер да няма някой да не може да бъхъпва. Ами не знам, има още, сега ще свършим. Това да ми свършим аз. Така, чуем, това беше всичко от мен, може да се абонирате, както и за Big Gaming и за Diamond. Линк към тяхните канали ще има в описанието на клипчето, както и IP-то на сървъра. Това беше всичко от мен и чао, чао!